Брус Уилис във филма «Заложник». Участват още Кевин Полък, Бен Фостър, Джонатан Такър, Маршал Олман, Даниел Хорн, Джими Бенет, Тина Лифорд и други. Giovanni Fiore Coltellacci. По романа на Робърт Крейс. Сценарист Дъг Ричардсън. Режисьор Флорент Сири. Искам да говоря с копелето. Чуваш ли? Искам да говоря с него още сега. Искам проклетото копеле. Лос-Анджелес. Намери това копеле, или ще застрелям жена си и детето. Джо, успокой се. Успокой се. Търсим приятеля на жената и ще го намерим. Помогни ми. Кого да застрелям пръв? Курвата или сина й? Ще ми помогнеш ли? Ще ми помогнеш ли? Не, Джо. Никой не иска да чува изстрели. Ще оплашиш всички ни. Виж, цял ден се опитвам да ти помогна. Искаш ли да ти помогна? Помогни ми и ти. Ти не знаеш какво е. Нямаш представа какво е. Никаква представа. Не знаеш какво преживявам. Мислиш, че няма да посмея ли? Държим го на прицел. Нищо подобно. Не вярваш, че ще го направя? Джо, ти имаш пистолет. Ще направиш каквото поискаш. Толкова съм уморен. Искам да се наспя. Никой няма да умре. Знам. Цяла нощ не си мигнал. Хайде. Нека дойде при теб. Не. Майната ти. Добре ли си? Мразя този тип. Джеф, предлагам да влезем вътре. Детето е в стаята си. Ако нападнем сега, шансът да го спасим е 100%. И да зарежем майката? Нейният шанс е максимум 20. Джеф, трябва да спасим момчето. Нямаме избор. Случаят му се изплъзва. Докторе, не говори, все едно ме няма. Висим тук от 16 часа. Проклет новак. Трети случай за 5 дни. Успокойте се. Уморени сме. Той те отклони от целта. Изборът означава... Кажи ми нещо, което не знам. Чакайте. Чувам плач. Момчето е будно. Трябва да го задържим в стаята му. Шон, млъквай! Млъквай!
Джо, аз съм. Ето ме отново. Виж, остави майка му да се погрежи за него. Това малко лайно. Сигурно е гладен. Събужда се и не спира да циври. Виж, Докато кучката не го нахрани. разбери какво обича да яде и аз ще ти го изпратя. Двамата с майка му ще се нахранят, докато сте поредим нещата. Шон, ченгетата искат да знаят какво ядеш. Момчето излиза от стаята си. Ела тук. Дават му 80%. 60. 30. Ало, Шон, аз съм Джеф Дали. Искам да се върнеш в стаята си, чули? Веднага. господин Тали, Да? ще ни спасиш ли? Да, Шон. Ще ви спася. Знам защо не можа да решиш. Защото Бог вече е решил. С курвата отиваме в ада. Не, Джо, успокой се. Успокой се. А момчето ще отиде в рая. Съжалявам, Джеф. Джо, чуй ме. Хайде, Джо, обади се. Чувам, че звъни. Вдигни. Само звъни. Джо, вдигни. Джеф, той казва нещо. От дяволите, къде е снайперистът? Вече не е на прицел. Къде го искате? Страна 1, пролука 2. Добре. Господи, в края на този ден, благодаря ти от сърце за твоята милост. Съжалявам за всички грехове към теб, които извърших. Моля те да ми простиш и да ме закрилеш в края на тази нощ. Нека Пресветата Дева Мария, моята майка, ме взема под крилото си. Джо, аз съм. И Свети Йосиф, Пред дома ти съм. всички се молете за мен. Покажи се на прозореца и говори с мен. Хайде! Това съм аз, Джеф. Джо, само Бог има право да реши кой има право да живее и кой не. И той не е решил. Джо, не е нужно всичко да свърши. Знам, че ме чуваш. Покажи се на прозореца и говори с мен. Хайде, моли се с мен. Аз ще се моля с теб. Хайде, хайде. Застрели ме, застрели ме. Хайде, ето ме тук. Само ела до прозореца. Свети Йосифе, мили Боже. Шон! По дяволите. Шон? Шон? Лекар! Get the EMTs.
1 година по-късно. Не е честно. Ужасно, откакто татко се премести тук. Всички трябва да свикваме и на баща ти не му е лесно. Нищо подобно. На него му харесва. Смята, че Бристо Камино е върхът. Да поговорим в колата. Не, мамо, защо не му кажеш да се върнем в Елей? Работата и домът му са тук. Когато сме тук, това е и нашия дом. Не е нашия дом и няма да бъде, не разбираш ли? Мразя този скапан град. Не псувай и не викай. Ами аз? Банята е свободна. Защо просто не се разведете? Фризила. Остави го. Още не е готов. Съжалявам за крясъците. Нали трябва да ме накара да я чуя? Става все по-трудно, знаеш ли? Моля те, говори с мен. Не го ли прави? Говоря с теб в момента. Бих искала да знам какво мислиш. Мисля, че закъснявам за работа. Поне обясни на дъщеря си, защо прие тази работа. Ще се видим другата седмица. Здравей. Не знам какво те вбесява повече. Аз или задушените ми картофки. Аманда. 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 Твоя ли? Денис. Супер! Мирише ми на глоба. Млъкни. Имаш ли $200? Млъкни, Кевин. Зелено. Ако имаш $4, не можеш да му дадеш 7. Трябва да вземеш назаем. Ако искаш да вземеш назаем, трябва да знаеш каква сума да изтеглиш. Добре, чао. Може ли да отида в Плаза до вечера? Плаза? Да, с приятели. Ще гледаме някой филм. Може ли да отидем при господин Ким? Ще му се обадим. Гладен съм. Аз говоря. А аз поръчвам... Здравейте. Искам да поръчам храна за вкъщи. Написахте ли си домашните? Да. Повярвах ви. Да. Искаме да поръчаме... Какво да поръчам? Кев, вземи сода. В големи бутилки. Защо все мене изпращате? Защото аз плащам. Слизай веднага. Трябва да слушаш, брат си. Тогава ми дай пари. В жабката са. Какво е това? Денис? Виж тази кола. Виж я, моля те. Познавам я. Тоест, не, но... Виждал съм я. Знаеш ли къде живее? Не. Забавно ли ти е? Богата кучка в кадилака на баща си? Майната ти! Полицейски участък Бристо Камино, Калифорния. Здравей, Луис. Добър ден, шефе. Кой е извън службата? Руиси Ковакса в Монтеверде.
пътно происшествие. 2 екипа за изкривена броня. Дано е на 18. Добър ден, шефе. Бил? Майки, спортни чепици. Браво. Шефе, Облекло по избор. Кой ще те вземе на сериозно, ако идваш на работа с гуменки? съжалявам, шефе. Няма да се повторя. Така каза и в неделя? Заради полуфиналите. Да. Пожелавам ви понеделник без престъпления. Последван от... Вторник без престъпления. Точно така. Вторник без престъпления. Петнайсет файла готови за кодиране. Бренда изглежда много добре. Да, добре. Няколко минути. Татко, Би ли изчакал? Синът ми току-що влезе. Какво е това до ухото ми? телефон. Защо е до ухото ми? Защото говориш по него. Което означава, че ти... Прекъсвам разговора ти. Това се казва гений. Добре, господин гений, искам да видя домашните ти на бюрото ми преди да седнеш пред телевизора. Става ли? Господи. Знам. Какво ще кажеш да затвориш вратата, приятел? Благодаря. Едната, после? Другата. Да. Благодаря, приятел. Добре. Готов съм, записвам. Мога да ти дам. Раят може да почака. Кога да ти го оставя? Добре. Готово. Харесва ми. Да отидем на кино. Ще отидем на кино, но първо ще свием колата на татенцето. Денис, не. Това е по-лошо от всичките ти досегашни глупости. Не мърди от тук, ясно? Ужасно старомоден си. Казвам само, че някои мъже... Мъже, а не момчетата, с които уча. Добре, мъже, чуй ме. Мъжете виждат в облеклото ти сексуален намек. Само това казвам. Търсиш ли нещо? Празене. Защо ли? Какво ще кажеш? Ако се преоблека, ще ми дадеш ли $40 за довечера? Изобщо не ми напомнеш за майка си. Преоблечи се и ще го обсъдим. Става ли? Денис. Денис. Хайде.
Кажи го пак, кучко. Кажи, майната ти. Томи! Томи! Не мърдай, не мърдай. Какво искаш? Кой друг е в къщата? Никой. Къде е мама? А? Къде е мама? Жена ми почина. Марс, вратата. Трябва да слушаш, брат си. От дяволите! Какво правиш? От дяволите! Казах ли ти да не мърдаш оттам? Денис, не прави това. Не ме наричай по име! Къде са ключовете? Ключовете? Ключовете за проклетата кола. В кабинета ми. Хайде да вървим. Добре, добре. Всичко ще е наред. Лоската ти ми харесва. Керъл проверява на изключена аларма. Казва, че отпред има подозрителна кола. Да изпратим помощ. Виж кой е наблизо. Бристо 23-29-15 иска подкрепление. Руис, Ковак, там ли сте? Бристо 23-29-15 иска подкрепление. 15 иска подкрепление. Луис, какъв е адресът? Ще проверя лично. Татко, дай им ключовете. Ще им ги дам, скъпа. Трябва само да... Кой е? Какво е това? Предната врата. Ченге, отвън е. Мамка му! Мамка му! Няма нищо, само се успокой. Мамка му! Няма нищо. Мога. Махни по дяволите! Успокойте се. Мога да разговарям с нея от тук. Ще й кажа, че всичко е наред. Тя ще си отиде и вие ще можете да си тръгнете. Здравейте. Добър ден. Аз съм полицай Флорес от полицейски участък на Бристо Камино. Защо алармата ви е изключена? Всичко наред ли е? Съжалявам, изключили сме я без да искаме. Разбирам, случва се непрекъснато. Навън има изоставен пикап. Знаете ли на кого е? Не е изоставен. Собственикът поправя климатичната инсталация. Всичко наред ли е? Може ли да излезете? Отговори. Госпожо, синът ми е с температура. Лекарят ме чака на телефона. Наистина ли се налага? 15, обади се. База Бристо, тук 15 служам. Керъл, трябва да знаеш, че червеният пикап се издирва. Има съмнение, че участвал в отвличане миналата седмица в Валенсия. Марс! Мамка му! Мамка му! Загазихме! Мамка му! Чувате ли ме? Стрелят по мен! Седни на проклетия диван, трябва да помисля. Спокойно. На бюрото ми има телефони на адвокати и съдии. Денис, аз мога да ви помогна. Спри да повтаряш името ми. Татко! Татко! Спри! Татко! Татко! Майната ти! Равника Флорес! Равника Флорес! Прикривайте се. Идвам при вас. Хектор, добре ли си? Боже Господи, какво правиш? Проверили се пикапа, знаят за нас. От дяволите! Внимание!
Говори началника на полицейския участък на Бристо Камино. Ще приближа колата си, за да видя как е ранения полицай. Няма да вляза в къщата. Повтарям, няма да вляза в къщата. Не стреляйте. Не стреляйте по мен. Скъпа, хайде, дай ръка. Дръж се, хайде. Хайде. Дръж се. Стегни се. Сложи го на задната седалка. Тръгвай. Шерифът е пристигнал на 15-та минута. Заместник шериф капитан Шумейкър. Преговарящ Уил Беклар. Благодаря. Регистриране на името на Мери Ан Кели от Аква Долче. Опитваме се да открием. Един съсед ни каза, че живее с двамата си сина, Денис и Кевин. Каза ни също, че Денис има криминално досие. Ще отидеш в затвора. Всички ще отидете там. Достатъчно! Оставете ни на мира. Вържи го! С какво? Не знам, измисли нещо. Вържи го, качи се горе, тръгвай. Няма да оставя баща си. Остави на мен. Ще му донеса лед за главата. А с главница всичко е наред. Хайде да вървим. Да вървим. Да. Щом ти вдигаш телефона, сигурно си и Денис. Ще го приема за да. Денис, аз съм Джеф Тали от местната полиция. Ти ли си шефът там? Да. Аз съм шефът. Добре. Значи ти ще ми кажеш кой застреля полицая. Ти ли беше или Кевин? Не. Не го приписвай на нас. Искам да говоря с господин Смит за малко. Искам да чуя от него, че всичко е наред. Майната ти. Аз съм шефът тук. Разговаряй с мен. Точно така, Денис. Ти си шефът. Щом като е така, отговорността е твоя. Ясно? Майната ти. Не смей да ме обвиняваш. Намери ни хеликоптер и ни измъкни от тази каша. Аз съм обикновен чиновник. Намери хеликоптер преди да съм убил някого. Успокой се, Денис. Никой не иска да чува изстрели. Щом казваш, че не си застрелял полицая, добре, вярвам ти. Но никой не може да ти помогне, ако нараниш някого. Намери ми каквото искам. Не зависи от мен. Свържи ме с когото трябва. Луис, обади се. Казвай, шефе. Семейство Смит е в къщата с двама от заподозрените. Може да има и трети. Дръпни си. Добре. Не можем да излезем от тук. Нито от тук. Денис, Денис. Какво? Денис, Какво? за онова ченге. Марс просто я застреля. Той имаше причина. Причина? Да. Познаваш този тип от 3 седмици и вече застреля ченге. И чия е вината?
Той застреля Ченге. Можеше да останеш в пикапа. Ако ме беше чул, можеше да ни предупредиш, да излъжеш нещо. Можеше да направиш нещо, за да не стигнем до тук. От тук няма изход. Елате да видите това. Кухнята, алеята за коли, ето го и кабинетът. По дяволите. Престъпниците са взели заложници. Клети богаташи. Пълно заключване. Не. Това е лошо. Проклети богаташи. Върни го обратно. Клаустрофобия? Проблемофобия. Марс! Марс! Кевин! Вижте това под дяволите. Здравейте, това е гласовата поща на Уолтер Смит. Оставете съобщение. Имаме проблем. Не можем да се свържем с счетоводителя. Знам, видях по телевизията. Трябва да овладеем ситуацията. Разполагаме само с 9 часа. Ние сме малко полицейско управление. Потърсихме съдействие от шерифа на Вентура. Той ще пристигне всеки момент. Ще престанеш ли? Трябва да помогнем на тато. Мъкни! Гледай предаването. Това е полицията. Те ще ни помогнат. Трябва да срежеш фиксото. Млъквай! Трябва да се промъкнем заедно под леглото и да вземем това, което е отдолу. Отдолу? Какво има отдолу? Наргилето ти. Можем да го щупим. Какво? Влизал си в стаята ми. Побързай, идват насам. Опитвам се. Спри! Ей, вие какво правите? Томи, престори се, че се бием. Престани да цибриш, легло. Господи! Не може да бъде. Занасите ли ме? Развържи ги. Да, развържи ги. Той няма и 15 килограма. Шегуваш ли се? Вържи го. Вържи го в другата стая. Опитай се да го направиш като хората. Вържи го добре. Ти се заеми с нея. Вържи я, да не мърда. Какво ще стане с брат ми? Не се тревожи за него. Студено ли ти? Не. Аз съм Маршал. Как се казваш? Дженифър. Моля те. Ела.
Ситуацията е под контрол. Джеф, Тали, шеф на полицията. Поиска ли хеликоптер? От самото начало. Може да поиска да му изпратим и свещеник. Не се забравя, нали? Ще говориш ли с него? Роби, уреди ли ми чиста линия? Липса ли тяла, е? Номерът запаметен ли е? Да. Денис Джеф Тали е. Ще те свържа с Уил Беклър от шерифството. Готов ли си да разговаряте? Той ли е шефът? Да, Денис. Той е шефът. Изчакай. Късмет. До скоро. Капитан Шумейкър. Капитане, благодаря, че дойдохте. И аз. На вашите услуги. Престъпниците са взели заложници. Още не знаем подробности, но ето с какво разполагаме за сега. По-рано днес е бил застрелян един полицейски служител. Здравей. Как си? Пристигнахте ли? Още сме в твоя апартамент. След като си тръгна, с Аманда отново се скарахме. Тя включи телевизора. Следим всичко. Предадох случая на друг. Вече не съм там. Виж, знам, че си зает, но можеш ли да се отбиеш за малко? Мога, да. Трябва да отида у Карл. Тя имаше дете. Джеф, ти не си виновен, че е мъртва. Знаеш го. Вината не е твоя. Да. За какво се карахте? Знаеш, все същото. Мисля, че ще се разведем. А ти какво мислиш? Ще се разведем ли? Не. Добре, аз също мисля така. Ще се видим след малко. Добре. Поздрави, Аманда. Добре. Обичам.
Карай. Знам, че си оплашен, но стига да не вършиш глупости. Няма да ти сторим нищо. Ясно ли е? Какво искате? Искам да поставиш ръцете си върху покрива на колата. Извинявай. А сега би ли промъшил лявата си ръка през волана? А сега и дясната. Добре. Сега човекът зад теб ще те върже. Не се съпротивлявай. За твое добро е, моля те. Погледни в огледалото. Сега. Знам. Но поне още са живи. От този момент ти решаваш какво ще стане с тях. Можем ли да те пуснем? Ще запазиш ли спокойствие? Добре. А сега ме чуй. Искам да се върнеш в дома на Уолтър Смит. В къщата му има едно DVD, което ми принадлежи. Не ръководи операцията. Ще поемеш отново ръководството, докато хората ми пристигнат и свършат работата си. Няма да пуснеш никой да влезе, нито нещо да излезе. Следиш ли мисълта ми? И как ще го направя? Ти си прочутият Джеф Тали. 10 години служба, 7 като посредник на заложници. Ще намериш начин. Когато телефонът звънне, ще ти дам по-нататъчни инструкции. Ако не следваш плана съвсем стриктно, ще убие жена ти. А после и детето. Но ако получи каквото искам, и ти ще получиш обратно семейството си. Вземи. Изчакай да потеглим преди да свалиш белезниците. Гледай да се справиш.
Да, Обажда се едно момче, което твърди, че е Томи Смит. Исках да го свържа с шерифа, но то те е видяло по телевизията и иска да говори с теб. добре, Луис, свържи ме. Момент. Ти ли си онзи от телевизията? Да, Томи, аз съм. Искаха да откраднат колите на татко. По-бавно, Томи, говори по-бавно. По-бавно. Много съм оплашен, трябва да ни помогнеш. Успокой се. Баща ти прострелян ли е? Раната му кърви силно. Томи! Трябва му лекар. Говори тихо. Ясно? Запази спокойствие. Добре, Така. На безопасно място ли си? в моята стая съм. Мисля, че съм вързан, но аз се отвързах. Чакай малко. Откъде знаеш, че няма да те чуят? Гледам записа от охранителните камери. Кажи ми всичко, което виждаш на екрана. Виждам Денис. Виждам Кевин. Виждам дървета. Войници. Виждам и Марс. Томи, чакай. Разкажи ми за Марса. Капитан Шумейкър. Искам снимка от птичи поглед. Капитан Шумейкър слуша. Те ви наблюдават чрез външните камери. Началник Тали, Заподозрените в къщата виждат всяко ваше действие. откъде имате тази информация? На ваше място щях да помисля какво да направя с нея. Майки, аз съм. Слушай, Да, шефе. Да, снайперистите сменят позициите си. Луис, обади се. Какво става с връзката? Блокирана е. Това е секретна линия. Нямаме достъп до нея. А мобилният на Уолтер Смит намери ли номера? Да. Да, имам го. Добре, казвай. 805-459. Денис, знаеш ли какво чух? Че баща ти е кучи син. Не, стига. Ясно. Искам само проклетият хеликоптер да ми измъкне от това скапало място. Разбрали, кретен такъв. Слушай, Здравейте, това е гласовата поща на Уолтер Смит. По дяволите. Оставете съобщение. Хайде, Денис, вдигни. не спира да звъни. Ало. Денис, аз съм Джеф Тали. Чуй ме. Гледай охранителните камери. Денис, чуваш ли ме? Не знам за какво говориш. Как не? Млъкни и ме слушай. Гледай екрана. Продължавай да наблюдаваш външните камери. И какво трябва да видя? Млъкни, легни на пода и гледай външните камери. Гледам. Ясно, гледам. Какво? Какво? Какво правят? Денис, говори с мен. Да, слушам те. Чуй ме. Слушай ме внимателно. Планът на шерифа е да ви убие. Първо ще унищожат камерите, а после ще застрелят и вас. Ясно ли е? Какво говориш? Опитвам се да ви спася живота. Не разбирам. Млъкни. Опитвам се да ви спася. Нали каза, че ти не си шефът? Аз съм шефът. Аз съм шефът. Хектор, хората ти да отстъпят 50 метра. Чакай, нали ти не командваш вече? Аз командвам. Какво чакате? Не се подчинявайте, няма да издаваш заповеди на хората ми. Преди 10 минути ми каза да разбием камерите. Разбили сте камерите. Дадох ти ценна информация, ти я пропиляваш? Браво на теб. Няма да позволя отново да поемеш командването. Това е моят град. Аз те поканих да дойдеш тук, ясно? Денис каза, че вече не ми вярва. Щял да застреля един от заложниците, ако не говори с Тали. Веднага. Марс е този, който уби Флорес.
Проверете има ли криминално досие. Чудиш се как се здобих с информацията. Момчето в къщата ми се обади по мобилния на сестра си. Шефе! Шефе! Добре ли си? Хлапе, връщай се на мястото си. Здравей, Денис. Джефе, всички добре ли са? Побъркваме се, човече. Знам. Опитвам се да помогна. Денис, трябва да говоря с Уолтър Смит. Той не говори. Не говори, защото не му позволяваш? Или защото не може? Вината не е моя. Удрил съм хора и по-силно. И не са припадали. Разбирам. Под голямо напрежение си. Но аз току-що ти спасих живота. Знаеш го. Моля те единствено да ми помогнеш да спася неговия. Хайде. Иска да му дам стареца. Ти решаваш. Така ли? Добра идея. Не е разумно. Нямаме достатъчно информация. Виж, искам да помогна, но няма да превърне хората си в пушечно месо. Щом ще ми помагаш, угаси осветлението и разкарай хеликоптера. Ако обичаш. Майки, аз поемам управлението. Би ли дошъл тук? Има едно правило, което не бих нарушил. Денис вече не разговаря с мен. Ако те застрелят... Опитвам се да спася един живот. Да, шефе. Кой е в спешния екип? Има 7. Избери си. Искам имена. Добре. Хофман, Латона, Ридли, Джаксън. Ридли. Доведи Ридли. И да се съблече. Добре. Ти също. Какво също? Съблечи се. Ти ще караш. Снайпер изтегнал до базата. Линейката е на 20 метра от входа. Всичко е спокойно. По дяволите. Хайде. Травмата е сериозна. Да побързаме. Добре. На 3. Готов ли си? Да. 1, 2. 3. Бум. Хайде. Тръгвай, майки. Хайде.
Майк, спри веднага. Какво, шефе? Спри проклетата линейка. Всички добре ли са? Какво правиш? Ще го свестим. Какво? Ще го свестим. Ти ще го направиш. Той не реагира. Може да има мозъчна травма. Отиваме в болницата. Събуди се. Смит, събуди се. Какво правиш? Остави ме. Да докладвам ли искаш? Ще напиша доклад. По дяволите. Дай му ароматни соли. Бий му апинефрин. Нужна ми е 1 минута. Трябва да му задам един въпрос. Не може да ти отговори. Тогава му би инжекция. Нищо няма да му бие, Джеф. Джеф! Джеф! Зарежи това. По-добре изведи пистолета и го застреляй. По дяволите. Помогни ми. Да го убиеш ли искаш? Хайде, давай. Това ли искаш? Нуждае се от помощта ти. Не, Джеф. Не. Това, което правиш, може да го убие. Това е запис от преди няколко минути. Не знаем кой е спасеният заложник, но изглежда е бял мъж. Ако информацията ни е точна, най-вероятно е Уолтер Смит. Смит е на път за болницата. Смит ме безпокои. Той знае мястото си. Няма да посмее. Ние също. Ако не получим онова DVD, счетоводителят ще ни трябва жив. Изпрати някой там и гледай да не го изгубим. Интензивно отделение. Някой се интересува от състоянието на Уолтер Смит. Ало? Негов родина ли сте? Съжалявам. Мога само да ви кажа, че са го довели мъртъв. Утре можете да се обърнете за информация към съдебния лекар. Ако желаете, мога... Ало? Добре ли си? Не съм добре, Джеф. Той трябва да е в болница. От дяволите, човече, какво става? Спасяваш не само неговия живот. Не говори по радиото. Ако ти потрябвам, обади ми се на мобилния. Какво? Казах ли никой да не напуска къщата? Сега Смит е мъртъв. Какво ти интересува, че е мъртъв? Каза, че ти трябва само онова DVD. Копеле, изчакай хората ми. Или ще изрежа сърцето на дъщеря ти. Майната ти. Добре. Избий семейството ми и мен. Но преди да успееш, ще вляза в къщата и ще прибера всички проклети дискове. После може да наддаваш за тях в интернет заедно с федералните. Май още се нуждаем един от друг. Да. Струва ми се. Джефри, тук не е Лос-Анджелис. Не искаш още някое дете да тежи на съвестта ти. С теб почти успяхме заедно. Така че се стегни. Да. Ти също. Мамка му. Ще вземем парите и ще се покатаним с въже. Що за глупост? Те имат хеликоптери. Нощно виждане. Не ставай, глупак. Няма да излезем през парадния вход. Не ме обиждай. Как ще изнесеш стотачките?
Искам да чуя твоя план. Моля те, кажи ми твоя план. Моля те. Да я запалим. Какво? Къщата. Да я запалим. Ще се вдигне пушек. Хеликоптерите няма да имат видимост. Ами братът и сестрата? А? А? Ами братът и сестрата? Няма да убивате повече хора. Класически продукт на приютите. На 3-годишна възраст Марс Купчик вижда как баща му убива майка му, а после как баща му се самоубива. Останалото е ясно. Виж това, бил е на 17. Опитва се да каже нещо. Казва, помогнете ми. Защо просто стои там? Защо просто стои? Не просто стои там, а гледа как човекът умира. Говори не с когото трябва. Ужасно е, че е умряла. Майка ми просто напусна баща ми. Той умря, защото сърцето му беше разбито. Знам, че си оплашена. И аз съм оплашен. Искаш ли? Кой е най-хубавия ден в живота ти? Знаеш ли? Моят е днес. Браво, момичето ми. Браво. Кажи, Луис, Отново е Томи Смит. свържи ме. Томи, говори с Джеф Тали. Здравей, Томи. Как си, приятел? Добре. Къде си? Скривалището ми. Къде е това скривалище, Томи? Това е нещо като тунел. Имаш ли план на къщата? Томи? Томи, чуй ме, приятелю. Какво има в скривалището ти? Оттам минават ли тръби и жици? Да. В шахтата е. Накъде води този таен тунел? Навсякъде.
Началник Тали, Да, слушам те, Томи. Денис е намерил бенджамините на татко. Какво е бенджамин? Това е 100-доларова банкнота. Колко такива има баща ти? 2 големи чанти. Началник Тали, Да, Томи. баща ми ще се оправи ли? Да, синко. Един мой приятел се грижи за него. Томи, искам да се върнеш в стаята си веднага. Добре, Мобилният на сестра ти на вибрация ли е? да, Добро момче. Чакай да ти се обадя. Чули? да. Трябват ни по-подробни планове. Къде е Шумейкър? Да. Обаждам ти се за Уолтер Смит. Какво стана? В съзнание. Поставих му инжекция. Добре. Благодаря. Господин Смит, името ми е Джеф Тали. Аз съм началник на полицията в Бристо Камино. Разговарях с сина ви Томи. Той още е в къщата, заедно с сестра си Дженифър. Знам, че знаете с какви младежи си имат работа. Господин Смит, трябва ми онова DVD. Знаете за какво говоря. Спасете децата ми. Разбира се, че искам да спася семейството ви. Но мога да го направя само, ако получа онова DVD. Раят може да почака. Къде е? В кабинета ми. Томи, добре ли си, приятелю? Да, добре съм. Хубаво. Трябва да ти задам един сериозен въпрос. Може ли? Добре, Ако можеш да го направиш, без да се излагаш на риск, можеш ли да влезеш в кабинета на баща си, без да те види никой? сигурно. Но татко каза за нищо на света да не влизам там. По-тихо. По-тихо. Чули? Добре, добре. Обичаш ли да играеш видеоигри? Да, Така ли? На какви игри играеш? обичам Monster Jam и Bounty Hunter. Играя на Обазорг. Обазорг? Знам Обазорг. Знам тази игра. Значи знаеш кой е агент 0, нали? Да, Какво мислиш, че би направил той? Дали би казал за нищо на света? не би казал така, а би помогнал на капитан Уба да спаси планетата Зенон. Ти да не си като капитан Уба? А моят дом е планетата Зенон. Капитан Уба ще спаси планетата Зенон, нали? Да, Томи. Капитан Уба ще спаси планетата Зенон. Но ми е нужна помощта ти. Най-лесно ще проникнем от тук покрай басейна. 4 души с въжета ще се спуснат през капандурата. Добре. Извършителите и двамата младежи трябва да са в двора, а децата в къщата. Колко време ще ви е нужно? 2 минути. Да кажем, че ще заведеш заложниците до басейна. Как ще накараш и 3 заподозрени да застанат тук? Скоро ще разберем. Да. Идвам при теб. Какво? Двамата трябва да поговорим. Гледай да си сам.
Денис. Денис. Какво искаш? Сам ли си? Да. Денис, имаме проблем. Нима. Да. Уолтер Смит умря. Чули какво казах? Да. Знам, че Марс уби Ченгето, но ще лепнат убийството на теб. Нещата се усложниха повече от очакваното, нали? Да не говорим колко скъпи са хеликоптерите. Трябва да плащам за гориво на пилота, на шефа на полицията. Знаеш ли какво правят ченгетата, когато се пенсионират? Играят голф. Аз не искам да играя голф. Мразя проклетия голф. Искам къща на игрището за голф. Това искам. Уолтер Смит говори с мен преди да умре. Знам за парите. Не знам нищо за никакви пари. Нямам представа какво говориш. Говоря за транзакция. Ти искаш хеликоптер, аз искам къща на игрището за голф. $50,000. Можеш да преговаряш с шерифа за толкова. Не. Мамка му. Половината. Ще ти дам половината. Ясно? Има около 2 милиона. Половината не е зле. Добре. Разбери се с другите. Дженифър и Томи ще останат в къщата. Тримата ще излезете на двора. Ще разменя парите за хеликоптер. Откъде да знам, че пилотът няма да ме застреля? Остави пилота на мен. Ти само гледай да получа парите, ясно? Да. Половин час. Раят може да почака. Раят може да почака. Добре, само не измъкни. Ще ви измъкна. Какво мислиш, че правя? Така ще стане още по-лошо. Винаги съм се грижил за теб. Така е, Кевин. Винаги е било и винаги ще бъде. Винаги. Ами, ако ни изведат навън и ни застрелят? Можеха да го направят много пъти, но не ни убиха, защото Тали иска пари. Ще му платим и после ще ни застреля. Тръгваме. Къде отиваме? На разходка с хеликоптер. Не искам. Не съм твоето момиче. Няма да ходя никъде с теб. Няма да изоставя... Ти си моето момиче. И идваш с мен. Червението трябва да вземе позиция. При влизането заложниците трябва да са тук, около басейна. Въпроси?
Всичко е тук. 2 милиона. Добре, да тръгваме. Къде? Какво е това? Уговорката не беше такава. Не сме се разбирали така. 3 души в хеликоптера. Толкова побира, Денис. Смятах, че ти си шефът. Не каза ли това? Аз съм шефът. Аз съм шефът. Аз командвам. Докажи го. Марс, остави я. С Жени няма да ходим никъде. Денис, собственикът на този дом е престъпник. Също и приятелите му. Парите са техни. Ще ви проследят и ще ви убият. Още пари ли искаш? Още пари ли искаш? Попаднал си на неподходящо място. Не те лъжа. Лъжеш. Излагахте само за Смит. Не е мъртъв. Не си убил никого. Ти и брат ти можете да си тръгнете. Да напуснете къщата с мен. Хвърлете оръжието и излезте. Не прецаквайте всичко. Денис, той ще ни прецака. Щом стигнем до вратата, ще ни застреля. Не ме лъжи. Застреляй го! Какво става по дяволите? Съжалявам. Застреляй го! Сега ще се обърна. Не, няма. Обръщам се и си тръгвам. Ще ти се обадя по телефона. Денис, да тръгваме! Застреляй го! Денис! Денис! Не дей! Можем да тръгнем. Пуснете ги. Майната ти. Хайде, Кевин, ела с мен. Вземи чантата. Вземи проклетата чанта. Под дяволите, Денис! Хайде! Хайде! Аз командвам. Трябва ни помощ. Помогнете ни, моля ви. Моля ви. Моля ви. Помощ. Връщай се. Връщай се. Децата са в къщата. Мразите! Искам да си вървя. Моля те. Искам да си вървя. Аз съм ти брат. Майната ти. Брат съм ти. И ще избираш между мен и Марс. Избирам парите. Значи така. Избираш парите? Какво ще кажеш за това? Какво ще кажеш? Свърши ли? Началник Тали. Ситуацията очевидно ви се изплъзва. Вашето незачитане на протокола изложи вас и хората ми на ненужен риск. Според мен, ако останете на поста си, операцията е обречена на провал. Джеф, не! Какво правиш? Добре, улеснявате ни. Свършено е с вас. Началник Тали, хората от ФБР са тук и питат за вас. Къде е началник Тали? Лора Шумейкър, шерифски отдел, аз командвам. Вие ли сте Тали? Уолтър Смит и семейството му са свидетели под защита. Началник. Правителството ви благодари за работата и съдействието. Да тръгваме, началник. Началник Тали вече не ръководи операцията. Това вече е работа на федералните. Качвайте се.
белият телефон. Да. Тали, ти почти успя. Само не мърди от мястото си и остави останалото на хората ми. Щом получат своето DVD, ти ще получиш семейството си. Фалшиви агенти? Сигурно струват скъпо. Може да са истински, може и да не са. Колкото по-малко знаеш, толкова по-добре за теб. Да не си ме докоснал. Когато всичко това приключи, пак ще сме само двамата. Чули, Кев? А с толкова мангизи, за богатите винаги има изход. Нали? Дай да видя, много ли е зле, Кевин? Кев. По дяволите, там има деца. Ако нахлоите вътре, ще има убити. Ти имаш инструкции, аз също. Без повече коментар. Приближиш ли се до къщата, хлапетата ще умрат. Край. Вземам ги и си тръгвам. Добре. Щом трябва. Тръгвай. Мамка му! Мамка му! Мамка му! Застреляха го! Застреляха го! Застреляха Кевин! Съжалявам, съжалявам, съжалявам! Съжалявам! Под дяволите! Марс! Застреляха Кевин! Марс! Денис. Марс! Моля те, направи нещо! Моля те! Моля те! Моля те! Моля те! Правя? Какво? Хайде, по-бързо! По-бързо, моля те! Побързай, хайде! Побързай! По-бързо! По-бързо! Томи, тичай! Томи, тичай! Томи, застреляй го! Застреляй го! Застреляй го! Томи, застреляй го! Застреляй го! Томи, застреляй го!
Застрели го, хайде! Направи го. Моля те, направи го. Първо махаш пред пазителя. Хайде! Да тръгваме. По-бързо, хайде, хайде! Хайде, Томи, обади се, хайде. Хайде, Томи. Началник Тали! С кого говориш? Томи, къде си? Идва насам. От тук. Томи, чуваш ли ме? Отговори ми. По-бързо, Томи, по-бързо! Помощ! Помощ! Насам! Насам! Господи! Не! Моля те, побързай! Томи, обади се. Томи, обади се. Няма нищо. Не може да ни види. Не може. Господи! Махни се! Изгори.
Началник Тали. Браво, момче. Справи се отлично. Браво. Дженифър, хайде, трябва да тръгваме. Хайде, върви в банята, бързо. Вземи няколко хавли и ги намокри. Хайде, Томи, по-бързо. Взех филмите. Много си смел, но имаме още работа. Помогни на сестра си. Още сме в опасност. Хайде, побързай. Мамка му. Хайде, наведи се. Хвърли оръжието. Обърни се бавно. Бавно. Никой няма да си тръгне, докато не получи своето. Пусни ги да излязат. Само ги пусни. Залегни. Хайде. Благодаря за всичко. Зле ли е? Кръвта ти ще изтече без дори да разберем. Джеф, трябва да отидеш в болница веднага. Нямам време. Да. Нямаш представа как си загазил. Семейството ти е мъртво. Млъкни. Мъртви са. Млъкни. Млъкни и чуй това. Говори. Говори. Аз съм Уолтър Смите. Какво ще кажеш? Погледни през прозореца.
Чуй ме, не знам кои са тези хора, нито какво правят. Изготвям документите. Фиктивни компании, офшорни сметки. Записвам всичко на диск и го оставям на уговореното място. Не се срещаме очи в очи. Искам да видя семейството си. Джейн, Аманда. Всичко е наред, скъпа. След малко си тръгваме. Само известният Джеф Тали може да направи нещо подобно. Виждам, че са те ранили. Уолтър, и ти не изглеждаш добре. Откъде да знам, че имате каквото ми трябва? Тринидад. Чакай. Казвай. Тринидад Меркантил, Доминиканската република. Тръстът Микеланджело, сметка номер Бренда 65 007265. 6-5. Дъч Антилис National. Дъч Антилис. Мъкни. Уолтър. Добър си. Добре. Може ли да си тръгна? Пусни семейството ми, придружи ги до вратата. Ще си тръгна с тях. Смит ще остане. Всички ще са доволни. Не съм видял лицето ти. Не съм видял никой от вас. Оставям ви на мира и вие мен. Пазариш ли се? Това ли правиш, Тали? Чакаш да си изморя? Искам да се приберем у дома. Пусни Уолтър. Нека дойде при мен и ще изчезнем. Пусни ги да си вървят, аз ще остана. Разбери едно. Аз не се пазаря. Аз давам, ти вземаш, това е. Пусни го. Добре. Горе ръцете, във въздуха. Човече, мъртъв си. Мъртъв си по дяволите. Много ти благодаря. Не е видял твоето лице, а моето? Помогни ми.
Какво чакаш? Убий го! Не съм видял лицето ти. Семейството ми не е видяло лицето на Уолтър Смит. Пусни ги! Хайде, какво чакаш? Пусни ги да си вървят! Пусни ги сега! Под дяволите! Убий го! Гледахте филма «Заложник». Ролите озвучиха артистите Силвия Русинова, Йордан Каилова, Георги Георгиев Гого, Николай Николов, Силви Стойцов, Здравко Методиев. Преводач Златина Тенева. Тон режисьор Стефан Дучев. Режисьор на дублажа Димитър Кръстев.